в моят канал Данко и днес с Енката ще играем на Red vs Blue 1v1, всеки с когото иска. И Емка, какво избираш си, оръжие ли? Айде, готов ли си? Пробвам се да те много сколпна. Къде си, бе? Мога. Добре. Добре, оправи си оръжието. Аре, готов ли си? През цялото време си оправяш оръжие ли? Айде! То видеото ще свърши ти докато си оправиш. Аре, строй, както те учих. Лък! Какво ще ми направи с лък? Мале. Добра съм всичко в тая. Аз престани, бе! Аре, покажи се, бе! Какво кемпиш? Какво правиш? Къде си? Брат, къде си? Ти си отгоре, нали? Да, там съм. Нали? Да, там съм. Аз съм готов. Лъжеш ме. Чакай, че умрях от базата ти, брат. Какво? Айде, се бием ли днес? Аре, ла, тук в центъра да се бием. Какво там кемпиш в базата си? Оцелих. Стига с това ха-ха. На ти. Не съм те оцелил. Не, пак ще умра от базата ти. Стига, бе. Ти само кемпиш в тази база. Какво, бе? Ти кемпиш само в тази база. Аре, излезни, мишка. Глей го. Само аз трябва да идвам при него. Аре, ла, да се сбием. Какво да те чакам? То видеото свърши. Какво да те чакам? Време, идвам, чакай. 300 години по-късно. Готов съм аз да гледам с оптиката. Каква оптика, бе? Ти не можеш да правиш оптики, бе. Ама какво чакаш в базата си? Аре, излезни. Аз да не гледам с оптиката на стаята. Къде изчезнава? Аре, стига си кемпил. Аре, излезни. Седи си в базата и това е мишка. Дай, сега ще се качи отгоре, нали? А ти? Как не те оцелих, бе? Как не те оцелих, бе? Това всичкото беше в тебе. Стига, бе. Стига говори просто ти. Сега ще сплитна, падай. 20.